Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper, където ще се върнем да продължим къщата от предният път. А тя беше наистина адски голяма. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на House Flipper, не забравяйте. Някой ми звъни. Прекрасно начало. Не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. А сега да отиваме в онази къща и да я оправим до край. Тази беше, нали? Да, на 50% точно съм я пипнал. Единственото, което се чудя, е защо все още не са ми дали задача, свързана с животни. Тъй като тя е от DLC-то за животните. Опаля, за хората, които не са гледали предният епизод, нека ви покажа какво направих. Ето така. Този етаж беше много зле. Тук тези двете ги оставихме на терасата. Дворчето отпред. Там тези столове. И тук това мини студио. Сега ни остава да оправим стълбището. Ай, Спайдърмен е бил тука. Не искам да знам защо има тук горе паяжина. Да оправим този етаж, който е просто ужасяващо зле. На най-долният етаж трябва да разбием тези двете стени. И аз предлагам да започнем с тях. Удри! Абе, първо трябва да вдигна стените. Това ми казва играта. Добре, шефе. После най-вероятно директно ще ми кажат да сложа прозорци там. И изобщо да няма къртя тази стена. А! Магия! Мога да слагам по няколко стени. Това ще ме улесни адски много. Последни две и... вуаля! Готови сме. Това ще бъде интересно. Тези са за стената, нали? Ау. И се слагат едно по едно. Ау! Е, това вече няма как да го читна. Ще отнеме време. Маняк! Защо ми го причиняваш? Айде. Готови сме с това. Тези ще ги оставя тук, за всеки случай, че ми потрябват отново. Нека сложим новата настилка. Ето така. Бомба! Тук предполагам, ще трябва да сложим врата. Това може да се използва като малък килер. Имаме две осветителни тела, които ще бъдат поставени ето така. Всъщност, по-добре насам. Опаля. Само един ключ, който... Ето тук ще поставям. Чакай малко. А! Така. Имаме система за пералня. Ето тук ще я сложа. Предполагам и пералнята ще трябва да купим. Да, точно така. Това е идеалното място. Так му няма да се вижда. Това. Моля ти се само игра, кажи ми, че има врата. Добре, има. Искам да се слива с... цвета на стената. Ако може, разбира се. Ама то не ми дава да го поставя това чудо. Защо? Мисля, че тази рамка пречи. То трябва да я продам. Добре, вече няма да пречи. Идеално. Само цвета да оцелим. Не. А всъщност този, ако не беше чак толкова ярък... Еми ето този ще поставя. Добре. Имаме рибки, които ще наредим на тази стена. Нямам идея защо. Знаете ли какво? Ето тук. Над пералнята ще бъдат наредени. Готово да се знае. Перално помещение. Сега, да видим тук какво ще трябва да правим. Това вече ще ми даде ли да го разкъртя? Искам това тук огромното да видя какво е. Да. Както предполагах. Прозорец. Само, че... Първо трябва да продам тези, за да ми позволя да сложа този. Гласа ми бъгна. Това защо още седи? Явно трябва да е точно ето тук. Да. Ех, да ви се не види. После... две врати. Това едното ще бъде баня. Почти съм сигурен. Да се отвари ето така обаче. Добре. Тук имаме спалня. Ооо! Това ще стане много готино.
Искам и аз такава спалня, само погледнете. 10 от 10. Такава лампа обаче, знаете ли колко прах ще събира отгоре? Ето тук ще ги сложим, за да не пречат на гледката и някой да виси случайно отгоре. Имаме ключ, който ще бъде поставен тук. Пускаме лампите. Идеално светят. Две нощни лампи. Ето този цвят ми харесват. А, не, различават се от леглото. То е някакво такова като лилаво ми се струва. Ето това може би? Да. Опаля. Готово. Мисля, че височината им е малко различна. Опа. Знаете, че обичам симетрията и всичко да бъде като по конец. Ама не мога да преценя дали има разлика в височината. Мисля, че няма. Създава се илюзия заради различните цветове на стената. Ай, сега ще го правим. Да. То цялата трябва да я пребояди само. Окей. Аз ви казах, въпреки че свършихме 50% от работата, днес ще имаме много повече работа. Целият този етаж плюс тавана трябва да бъде оправен. Това е много. Харесва ми какъв цвят са избрали. Синьото е успокояващ цвят. Вуаля. Опа. Тук малко съм забравил. Сега като сменим и пода, ще стане приказка. Чакайте, и това тук искам да сменя. Че се вижда. А, така. За жалост това, че нощите шкафчета ги няма в цвета на леглото. Много кофти. Ти ги вземе така, поне с юрганите. Да си пасват. Два контакта, бре! Сети ли се да добавят контакти ли? Не мога да повярвам. Това преди го нямаше. Две килимчета. Ето така, едно от тази страна. И едно от тази. А тук е малко по-навътре да го изкарам още. Ихи! Добре, има го в цвета на леглото от бомба. Ето така. На тази тук стена. Телевизора отгоре. На единия ще му е малко криво да гледа, ама живи и здрави. То май на двамата всъщност. Вертикален радиатор. Радиаторите по принцип се слагат около прозорците, така че ето тук го поставям. Добре. Гардероб. И него го има в същия цвят. Паси големия гардероб, майна. Много стърчи. Ще трябва да направим разместване. Ето така, тъкмо ще е по-удобно за телевизора. Гардероба от тази страна. По принцип мога да направя така, че да го долепя до стената и този шкаф да се събере тук отстрани, но мисля, че ще стане твърде. Но мисля, че ще стане твърде претъпкан от едната страна. Инсталация за климатик. Добре. Ами, по-скоро ще го сложа ето тук. По принцип тук ще стане най-красиво да го сложа. Но така ще духа право в тях. Е майната им. Няма да настинат. И моя климатик духа право в мене. Нищо ми няма. Май. Айде, ставам жичка джия. Слагаме и тези тук. И сме готови. Това отдавна не го бях правил, by the way. Има огледало. Така, леко кривнало. Много красиво. Един часовник, точно над леглото. Стила на тази стая ми харесва адски много как стана. Картина. Такава картина в тази стая. Ти е баваш ли се? Никакъв шанс. Я да видим тук какво трябва да сложим. Както и предполагах, това ще бъде баня. Лампите са много интересни, ми харесват. Я да ги пусна, за да видя как светят. Всъщност, откъде ще бъде по-удобно? От тази тук страна да е. Ето така. В принцип е най-удобно, когато ключа за банята е отвън, а не вътре, но да, както и да е. Така е кодирана играта, че малко трудно ще го направят. Имаме вана. Вана и душ. Защо и двете, ако не е тайна? Не, че има нещо лошо, но просто мисля, че пространството е доста ограничено тук. О, брат! Защо е с такъв ъгъл? Нямам думи, просто нямам думи. Тая ера ще ми съсипе здравето. Но поне разбирам какво са имали в предвид. И че сега наистина всичко ще се събере като хората. Палетната, която ще бъде ето...
Така. И мивката, която ще бъде точно срещу тоалетната. Оц. Надявам се да не стане твърде тясно така. Но мисля, че няма. Сериозно ли ще сложа такава тоалетна? Ако беше вградена, щеше да е много по-добре. Но както и да е. Това изглежда много обикновено за такава готина къща. Ето как стана. Ако случайно туалетната хартия свърши, просто се протягаш, отваряш шкафа и вътре ще има още. Ние все пак ще сложим едно де. И една кърпа ето тук. Надявам се да има огледало. Има. Така. Не е централно. Идеално. Погледнете само отново. Светината колко много променя цвета. Имаме лира. Която лира къде да поставя? Ето така ще я лепна. Може би не е най-доброто решение, но мисля, че най-добре ще изглежда. Роботизирана туалетна. Такова за дрехи. Ето тук дваната по-добре. Или пък ето така. Ох, и още един рафт. Кърпите са в прекрасни цветове, изобщо няма да ги пипам. Ето тук. Идеално. Мисля, че стана прекрасна баня. Оу! Трябва да оправим и стените. Ех. За жалост искат от тези тук да сложа повече. Така че ще трябва те да са по дължината. В бяло и този тук цвят ми харесва, често казано. Оу, готови сме. Не мога да повярвам. Изглежда добре. Въпреки, че ако беше само с такива плочки, щеше да бъде още по-добре. Насам какво имаме? Продаваме прозорците. Не ми казвайте, че ще бъде още една спалня. Хоу, да. Само, че този път ще бъде ето така в сиво. И айде ще бъде розово. За да не е едно и също. Бъц. Отново гледката ще бъде прекрасна, не отричам. Така. Айде, готово. Чайте да сложа малко лампи. Пак същите лампи са ни дали. По дължина. Ето така. Бъц. Прекрасно. Тук светлината става доста по-слаба. Така трябва. Две нощни шкафчета. Е, аджеба. Ох. Ще я щупя тази игра. Поне ги има в сиво тия шкафове. За разлика от предните. Двете врати. Я да сложиме пода. Същият като в другата. Стените. В сиво. По-скоро сребристо, доколкото прочетох. Я да видим. Не, бяло ми малко по-тъмно такова. Само работа ми създават. Маля, ма тия лампи са много ниски направо. Тука как силно светят. Това. В сиво. Поставям. Поставям. Ей, уцели ги. Контактите. Така. Има къде да си зареждат мобифоните. Пак киринчета, този път ще са в сиво. Така. Пак имаме гардероб. Той обаче ще бъде на тази стена. И тук ще бъде шкафа с телевизора. Разпределението може би ми харесва малко повече как ще се получи. Поне ще е удобно за гледане на телевизия, ако не е друго. Пак имаме такова за климатик. Този път ще го сложим над леглото. И ще го вземем в този цвят. А, малко криво го сложих, ама живи и здрави. Ай, готово. Съвсем леко, май криво. Радиаторче. Еми... Тука май по-добре без радиатор. Няма къде да го сложа. Освен тук, ама ще стане отвратително. Айто така ще го поставя. Пак същият часовник. И пак същата картина. Е, няма пък да стане. Айде ме сега какво става в банята. Емай, и за двете стаи, и за двете бани са ни добавили едни и същи неща.
Нещо такова ми намерисва. Хванал ги е тежкия мързел. Вана, душ. Ах, вашата семка. Чайте сега да видим как да го поставим. Ах, така ще бъде много неудобно. Добре, тук май по-лесно ще станат нещата, въпреки че и там май можех да направя такава комбинация. Просто не се сетих. Се тая, поне ще бъдат различни. Това поне е 10 пъти по-бързо за монтиране. Така. Туалетната тук. Това за туалетната хартия ще бъде точно до входа, ама какво да се прави? Нивката, ами, то няма значение. Пак срещу туалетната ще я направя. Или пак айде не. Поне цветовете на двете стаи са различни. Пак с тая смяна на цветовете. Хареса ми това. А, тук има място. Тя светлината ма е жълта и затова така изглежда. Но да, като че ли тази баня успях да я подреда доста по-адекватно. Радиатора го слагаме ето тук. И аз вече отблизо един час съм в тази къща. Стана най-досадната част. Плочките. Поне е по-малка като размер. Но по-широка. Ето защо може би ми било по-лесно така да сложа нещата. Да, аз с две блокчета настрани е по-широко тук. Което не е малко. И готови сме и с тази. Еми добре. Този етаж е напълно завършен. Ето как се получи. А сега е време да се запътим и към най-голямата мъка, може би последният етаж. Тук ми дава, че има някъде мръсно, изчисти го. Къде беше, нямам никаква представа. Какво искат в коридора? Да сменим настилката. Искат врата. Тази първата е направо идеална. Лампа, нека е в кафяво. С... ето така. Пак е много ниска, аз мога да си удара главата в нея. Що слагат такива лампи в тия игри, не знам. Но свети супер. Имаме три ето такива. Аз са за обувки. И за качалка. Ето така. Ехе. То като къща за гости стана. И... най-болезнената част. Тук махаме абсолютно всичко. Леле, имаме и тераси. Тук ще слагаме прозорец. Ей, сега ще оправим всичко набързо. Нека започнем с пода. То стените не трябва да ги пипаме. Ето така. Красота. След кратка пауза за хапване, продължаваме с играта. До сега времето, което съм отделил в тази къща е 2 часа и 55 минути. Направо ми е лошо. Тук имаме един ъглов диван, който ще бъде хубаво да бъде в ето такъв цвят. И разбира се да бъде поставен в този тук ъгъл. А така, идеално. След което веднага искам да видя каква ще бъде масичката към него. Ето тази тук. Цветът ти, често казано, ми допада. И заради детайлите отгоре, така че направо го запазвам. Само искам да сменя дръжките. Чернички. Така, красота. Лейка. Добра декорация бих казал. Тези ги обожавам. Но не може да се закачи за тавана. Това го слагаме на масата. Имаме ето такива лампи. Пъля. Много лошо. Къде съм го сложил? Ето така. И още една. Но може би ще сложа повече от една. Така. Готово. Надявам се да не съм прекалил. Бъц. Тези ще трябва да ги вдигна обаче. Добре. Аквариум. И сега няма да го има в хубавия цвят, нали? Може би ето този. О, има Dark Ash.
Има и това. По-скоро Dark Ash. Той е един от любимите ми цветове. Идеално. Можем да сложим и храна. А така, давай, давай, давай. Нека има за животните. Имаме този шкаф, който обаче няма в цвета, в който аз искам. Като заслагат някакви различни работи, бърка в здравето. Ето така ще бъде. Бъц. Имаме огледало. Добре, издокарал съм го горе-долу като този отдолу. Една идея по-вдясно. Имаме картини на малкия Сашко и пеперуда. Тук обстановката ще стане брутална. На тази маса няма да се слагат други неща, освен някакви чашки, така че тези ги оставям отгоре. Имаме такова за радиатор. О, брат, къде да го сложа сега? То с радиатор ми кажи. Няма да има радиатор, хората ще мръзнат. И отново те с рибки. Няма да ги слагам и тях. Да видим сега отвън на терасата. Имаме смяна на пода. Предполагам, да, ето такива. Пак казвам, по-добре да са тъмни, защото ще се изцапат. Все пак са външни. Ето така. Тази масичка най-добре да е между двете. Едвам се събира обаче. Много е тясно. То по-скоро ей така ще ги сложа. Иначе никакъв шанс. Пълна блъсканица ще стане. Две лампи. И разбира се ключ. Тук е лесно. Така, готово. Тази къща ще стане брилянтна просто. Ай, сега да влезем в банята. Вау! В която има наистина много неща. Сега, много е важно как ще направим разпределението. Първо, да сложим плочките. Ха, колко рязко се промени цялата обстановка. Тук имаме за ваната. Добре, помогнали са ни малко. И цветовете за ваната са просто... Нека си е дървено като отвън. Ихи! Това преди го нямаше. Нов вид монтаж на вана. Аз ще стана общ работник. След тази игра, казвам ви. Ооо, модерна, модерна. Имаме душ кабина, която... А, да. Тука ще бъде, то няма къде друга, да е нататък, е ниско. И туалетната трябва да бъде ето тук, предполагам. Оу. То всъщност тук нямаме туалетна. Това е прозореца, който трябва да взема. Той е мъничък, изкарах си къла. Готово. Ето така да се знае. За пералната ни трябва инсталация. Ама, ето къде е инсталацията. Защото не ми даваше да я купувам. Аз точно тук исках да я сложа някакво. Прекрасно. Какво стана са? Ох. Малко бъгна от тавана. Трябва да изберем врата. Като по-добре от външната страна да избирам. Да, да. По-добре друг път. Не ми позволява. Разбира се, Dark Ash. Няма как. Това навън, дето се вижда е малко странно, но да, не ми позволи да я вкарам по-навътре. Имаме системи за туалетна. Просто не съм видял. Тука за тъгала ще е най-добре май. Ето така. Имаме и за мивка. До мивката... Някъде тук ще бъде най-добре, че... Там ще стане много тясно. С тази чупка. Как ли тази отвратителна туалетна, бе, хора, бе? Нали, не е най-лошото нещо, ама... Тая видима трава, просто... Тук да изберем нещо по-мекичко като цвят, ето така. Това можем да го сложим тук. До ваната, нищо не пречи. Ей, той се разпъска, бе! По-лека. Не го оцелих.
И той то цвят не е същия, ама няма други. Лампа да добавя, лампа, че тук е пълен мрак, то пък не ми дава да сложа и лампа даже. Затова са ми добавили ето такива. Бойц. Бойц. Не че са зле, мисля, че ги сложих по доста интересен начин. Топ е. Туалетна хартия. О, не, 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 без златно такова. Туалетна хартия добавяме. Ти едно килимче трябва. Чайте малко. Промяна в плана. Няма да е пред туалетната, по-скоро ето така. Две килимчета. Шкаф. Що? Както и да е, тук се събира идеално. Този път кремави кърпи. Ето тук. Това огледало тук. И какво остана? Радиатор. Майна. Пак на туалетната да слагам. Готови сме и с тази баня. Също не сме. Но мисля, че ще ми позволи да сложа само тия плочки, без да се занимавам да слагам други. Мале, бюджета ми светна в... Робокоп! Ти ли си? Защо игра? Ох, не трябваше да го правя, ама вече го почнах. Абе, не седи чак толкова зле. Само това тука. Ама поне не са ми казали да използвам само едните, което е бонус. Ох, от тази мисия не ми дадат 100 000, не знам. Аз направих цял блок. Опаля. А така. Готово. И остана само това тук, като това ще бъде килер, не мога да повярвам. И можем да го направим изключително бързо. Дръжките ето такива. Боц. Два такива. Не могат да са един върху друг. Добре, значи един срещу друг. Готово. Само трябва променим пода, нищо друго. Вратата ще я вземем отвън. Тези... Ето така можем да ги наредим. Не. Много е ниско. Лошо. Еми ще оставя едното. Лампи имаме, които ще сложим ето тук. Ох, не мога да повярвам. Веднъж са сложили някакви нормални лампи, като хората. Оц. Добре. Вратата е от тук. И е като на гардероб. То реално си е гардероб на това. Едно огледало от тук. По средата. И той ще бъде. Дрехите по тези тук рафтове. Такива няма къде да сложа. Не стане грозно. И е време да сложим край на цялото това нещо с тази къща. Даркаш. Слагаме картата така. Отново леко издадена. Идеално. Това обаче не ми харесва как седи. И ще го поставя малко по-напред. Аха. Това е нещо друго. То ме карат да купя врата, обаче от едната страна врата, от другата друго ти гледат работата. Чайте да оправим леглото. И предполагам трябва да бъде поставено тук. О, имаме и друго легло. Интересно. Ето в такъв цвят трябва да го взема. Матрака бял. Отгоре по ето този начин. Това какво е? Бяло. Добре, искам да го купя, за да не му изгубя настройките. Пък...
Това ще го дръпна по-насам. Това ето така и го прибирам. Ще бъде изкарвано само когато се налага. Ама по-добре нека изкарвано, за да знам с какво пространство разполагам. Че да не оплескаме нещо. Но тази стая ще стане уникална. Две нощни лампи. Ако имаше тук един огромен прозорец с гледка, ставаше автоматично любимата ми стая. Две лампи така. Я да ги пуса да видя как светят. Добре са. Телевизор като гледам нямаме. Имаме бюро вместо това, което е някакво мизерно бюро. Много мъничко. Това тук, което ще го поставя под прозореца. Стол нямаме ли? Имаме стол. Кулаш. Но нямаме май даркаш, нали? А, имаме, добре. Ето така. Тези лампички винаги съм ги харесвал. Пускаме цвете до вратата, може би не. Ето тук, красота. Припадам. Това е една брутална декорация. О, да. Няма да им сменям цветовете. Искам да са си в оригиналните. Красота. Само, че тази тук няма панделка, но нищо. Живи и здрави. Имаме часовник. Ето тук ще го поставя. Той е някакъв мъничък. Всъщност, мога да го поставя по-голям. Ето тук. И... черга. Ето така. Вуаля! Не мога да повярвам, но сме готови с тази къща. И е време да видим как е била преди и след. И колко пари ще получим. Така. Долу. Добре. Това е горе сега последната стая. Прекрасно. Отвън. Искам и аз такава къща. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на Хаус Флипър, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!